Здравейте! Мисля, че съм качвал клип на този сервер. Вижте какво има в честа. Този чест 9 емералда. Печката. Това не го знаете. Не знам, намерих го май. Намерих си го от някъде. Кръстих си разни работи. В инвентара обаче ми бъгва. Кажи 4. И мисля, че съм поредил клипче на този сервер, не знам. Овце си залових. Селце. Първо селце. Вашия има ли? Както знаете сме на телефон. Първото за селце е 3 деветки. Версията ми... Има утре един ден почивка, той складане. Ами ще ви покажа версията му накрая на клипа. Чакайте малко. За прически, гримове, това, нека взем тази веднага, той ме чака да извиня, да се скраси. Взем главно веднага и за тебе. Ма пред тебе ли? Да, бе. Стига, бе. Абе, той искаше сестра и. Тя накрая вика, аз още за тебе, оти. И я викам, ще му кажа накрая си, аз се майте, пете. Му викам, че няма проблем. Знаеш как е страх, Краси? Да започвам, става дощ. Имам 3 легла, защото играх още 2 в сервера. Играх с Мишо и негов братовчет. По-скоро ще. Ладно. Казах го за клипът. Овца! Къде? Той се държи на нея. Ела тук. Доста овце си намерих. Говори да работи при Ники. Малките пораскали, да. Не. Има хора, които обичат дебели. Тя не е дебел, тя е като виолата на Слави Трифон. Ай. Влез. Аре, правете. Куча, правите. Може. Вътре ви искам. Няма да излизате. Какви кожи имаш, бабо? И идва баба. Вижте какво се научи. Чакайте. Прави ей така. Храпка. Аз съм пуснала 100. Да пусна на тебе. Да пуснем и Сега на ще мен. изкарам моите. Кажи, баба. Кажи. И готов съм. Добре. Ето какво се научи. Ще бяга, май. Това какво е? Ола! Да виж какво си направих обаче. Тара! Врати! И ето го това. Нещо, което аз направих. Да вижте като разкопая. Паднах. Дълбоко си е. Не съм намерил никакъв айрон. Не бях намерил някакъв айрон, ама го използвах за релсти и за лакче. Уау! Колко съм зарила тук? Не знам, но съм зарила доста. Затова по-добре пак ще го зария. Защото трябва да си я зария. Камък. Супер и
Да, искам да си го направя камък. Обаче въпросът е, че ми свърши камъкът. И за това. Тате, виж какво има. Какво намерих. Дай не му мия. Дали имаш едни Ето ги. Дай да ги саме гласа. И? Тя напълнила 2 литра и половина. Синови. Вино и давай казала. От тук взимам камъкът. Слагам. Знаят, че ще дойде. Съслаг. Да. Тя първо на мене ми каза, аз викам, айде, ма, Басейнчето. тя още да каже. Гледал съм доста клипове до сега на Майнкрафт. И доста време гледах в този сервер, така че не ме питайте, що имам толкова неща. Всичките цели умряха, само един единствено остана. Упси, упси, упси. Тук тече вода. Така. 6. Так, слагам. И Симона, пие количество индустриално. Не виждам аз една рекия седи цяла вечер. Ало? тук дават един филм. Абе, Мълчанков докарал ли е Много гледат. Да. Знаете ги, родителите много гледат нова телевизия. Много поздрави от мене! И бабите. Мисля, че ги знаете. Слагам. И ми свърши камъкът. Взех си още малко. Моята майка така я викам, Боже, По-кривото стана да го направим. Слагам. Да. Слагам. Взимам. Факотали. А тя кой? Бо, тя 13 години по-малко. Не. Такова. Другия клип трябва ще бъде направен. Добре. Защото сам ми спре точно. Снима ми се. Кой не е докарал? Те предложете ми игра. Аз мислех да започна поредица, ма забравих на какво мисля. Като сета ще ви кажа, който и клип се сета. Защото ако се сета в клип. Малето